Ти са заведението. Калина кафа. Мерцедева. Къде са бомбони? Малко чубони. Може ли една дъвка? Да видя. Не са дъвка. Баба, дай ми една дъвка. Тук не са пробни. Бабо? Да. Тук има oranges. Оранжес? Вики, виж! Нали им се сърдиш, аз го направих на шега, защото тя е по-моничка и зато и ви намигам. Да. Нали не им се сърдиш? Не. На мен даже ме вкариш. Моля, че Нелю Краси скараем се много и аз къде сега школа. Като ви намигнам, значи да знаете, че ще шега, нали? Да. Няма да ми се сърдиш. Няма. Баба, ако иска. Не така. Вижте, хора, вижте, там има бебе с количка. Вижте. Хора, вижте с бебе количка. Как се движи луксозно с бебе количка. Акстри. Ох, чуйте, че някой жена по мен. И спря. Кои бе, баби? Мале колкото това има, вижте. Ами, ние ти отръвче. Че говорих си там. Колко искаш? И, значи, виж какво е пъстър. Ама на 24 май толкова пъстро, хубаво. А да има балони. Може ли балон с хели? Не. Моля те. 15 лева, баба. Не ми пука. Еми на теб. Кънке? Ние вече не сме по кънки. Явно ти си. Аз не съм. Да, ти си. Там да седнем да чакаме на една пиечка. Айде. Има вела алея.